Господин Пасов, от резултата не сте доволен. Не сте. От играта, има ли нещо, от което сте доволен в момента днес? Разбира се, аз от играта като цяло съм доволен. Момчета отново се раздаваха, искаха. Просто в дани моменти проблема ни първо, след започването на матча, нали се видя, че има проблеми в защита. Нали, като първи матч исках да дам шанс на нова централна двойка и беше нормално. Просто не се получиха нещата. За съжаление, получихме и гол точно в тази зона, централната зона, при една точно изгрипена стопка. Тук е елементарен гол, нямаше кой знае какво проиграване, но както и да е, в момент, който аз мисля, че и в самото начало на матча добре стояхме, контролирахме нещата до известна степен. Когато трябваше, приемахме голгорец в нашата половина, когато трябваше ги пресирахме по-далеч от наша страна. Въобще стремяхме се да... Момчетата се стремяха да правят това, което искам. Второто по време мисля, че започнахме по-добре по времето от голгорец. Но просто в точните моменти, когато трябваше, имахме възможности да отбележиме гол, не можахме да отбележиме, получихме втори гол. Там вече имаше и наиграване. Естествено, Лудогорец имат най-добрите футболисти, според мен, в българското първенство. И нормално е в дадени моменти, когато се получават слабости в нашия отбор, да ни наказват. Имат добри футболисти, използват всеки една възможност и бележат. Това беше и разликата. Вкараха повече голова от нас. Ние се върнахме в играта при 2 на 1. И в момента, в когато можеше да издравниме, нали, имаше лек хаос се получи в отбора. Всички отиваха в атака. Имаше все още време, мисля си, в което можеше да се използва. Нали, да издравниме мача. В момент, в който бяхме определено в подем, нали, те ни вкараха трети гол след един наш корнер. Една контратака, която беше единствена и естествено тогава вече нещата станаха почти невъзможни. Продължихме до края да търсиме голове, вкарахме още един гол, но вече беше свършено времето, така че мога да кажа един зрелищен матч, добър матч и за нашия двор като цяло. Естествено, че има какво да поговорим в играта си, но срещу отбор като Лудогорец мисля, че стояхме добре. Единствените, които пречиха на двата отбора, най-вече на нашия отбор, бяха да съдите всичките централни съдии и страничните съдии. Въобще всичко беше в обратната посока, всичко спорно в другата посока. По такъв начин, когато имаше и естествено не сме чак толкова непобедим на бой, нормално е възмите да накланят към Лудогорец. Това е. Нека не искам да коментирам нито една от ситуациите в спорните, нека да им тежат на съвестта на съдите. Да отговорите откровено, ще търсите ли нов централен нападател? Не мога да ви кажа в момента. Централен нападател бе много трудно да се търси в такъв момент, когато е започнало и първенството. Може би някакъв друг нападател. Възможно. Възможно. Не е проблема само в централния нападател. Ние можем да не вкарваме толкова голове, но трябва да сме стабилни въобще като цяло целия отбор, не да не получаваме и толкова леки голове в крайна сметка. И това е важно. Виждате, че вкарахме два гола на Лудогорец, което не е малко, така че не е само проблема в централния нападател. Аз не търся там вината в централния нападател. Когато губиме, защото целият отбор като цяло не си е свършил работата в дания момент. Добре.